Търсите ли отговор на въпроси, свързани с физическото и психическото ви здраве? Имали ли сте необясними симптоми и състояния, които ви спират да живеете живота на мечтите ви? Здравето е вашето естествено състояние и вие можете да си го върнете обратно. Силата е в отговорите, а отговорите са в детайлите. Добре дошли в подкаста на Си и Кредо "Детайлите са от значение", в който ще научавате полезна информация от лечителя медиум Антони Уилям с мен, Надя Геловска. Здравейте и добре дошли в поредния епизод, посветен на психичното здраве. Днес ще си говорим за тревожността и паникатаките. Слушайте епизода до край, за да научите повече за истинските причини за тези състояния и как да се справим с тях. Успокой се, отпусни се, дишай дълбоко, карай я по-полека, не е голяма работа. Как може да се безпокоиш за такива дреболии? Правиш от мухата слон. Сигурно просто искаш внимание. Медитирай, спи повече, прави йога, потичай малко, ходи на фитнес, отиди на психолог. Все още ли се чувстваш така? Не ти ли мина вече? Тревожността е едно от най-неразбраните и подценявани състояния, пред което са изправени все повече и повече хора в днешно време. Едва ли някой, който не е изпитал това състояние, би разбрал точно как се чувствате. Останалото са просто мнения. Тревожността има степени. Тя никога не е еднаква при отделните хора. Има толкова видове тревожност, колкото са и хората. Няма две еднакви тревожности. Понякога тревожността може да е по-лека. Друг път да е такава, че да влияе на целия ни живот. Обхватът на тревожността не е от 1 до 10, а от 1 до 100 хиляди. Едно е просто леко чувство на тъга и повишена чувствителност, докато 100 хиляди е най-лошата паникатака, когато си мислите, че всеки момент ще умрете. Един ден може да имате лека тревожност, докато на другия ден тя да е непоносима. Всяка разновидност на тревожността е различна. Някой може да има стягане в гърдите, друг изтръпване и мравучкане по тялото, ускорен пулс, препускащи мисли и безсъние. Тревожността може да идва на епизоди и после да изчезва, сякаш никога не се е появявала и така до следващия път. В най-леката форма на тревожност човек може просто да е по-емоционален, по-чувствителен, по-докачлив, дори самотен или просто да се чувства не на място. Сякаш искате да сте някъде на друго място или пък просто да си седите вкъщи и да гледате филм, докато ядете любимата си храна. Но това също не ви успокоява. Напротив, прави ви по-притеснени, раздразнителни, тъжни, самотни и объркани. В тези случаи най-често получавате съвет да започнете да спортувате или да излизате повече, да се грижите повече за себе си. Започвате да го правите, давате всичко от себе си и в един момент зарязвате всичко. След това всичко се повтаря отново и отново. В друга лека форма на тревожност можете да се чувствате, сякаш не можете да стоите на едно място. Усещате нервност в стомаха, мравучкане по гръбнака, безпокойство и винаги искате да сте в движение. Когато легнете, усещате всичко това още по-силно, така че предпочитате да сте заети с нещо и да се разсейвате. В други случаи пък може да имате тревожни и препускащи мисли и неспокоен ум, който не ви дава да се концентрирате в ежедневните си задачи или да се отпуснете и да изключите ума дори през нощта, когато сърцето ви започва да бие като лудо. В тези случаи човек дори не може да определи точно защо е тревожен, но чувства, че нещо отвътре го безпокои, нещо, което е там през цялото време, като някакъв фон в ума ви и не можете да избягате от него или да го обясните. Понякога това чувство ви ядосва и искате да извикате. Понякога знаете причината за него. Например, когато говорите с някой конкретен човек
започвате да се изпотявате, да ви боли главата и да се чувствате замаяно и некомфортно и просто искате да не сте там. В друг много често срещан случай може да усещате странно гаделичкане по тялото, което ви кара да искате да излезете от кожата си. То е навсякъде – по раменете, по гърба, в стомаха и това не ви позволява да се фокусирате, кара ви да се движите постоянно. Трудно е да седите на едно място, да гледате филм, да говорите с някого. Постоянно усещате, че трябва да обикаляте напред-назад и е трудно някой да задържи вниманието ви. Това чувство може да стане толкова силно, че да ви ядоса, да искате да крещите отвътре. Най-лошата част е, когато това не ви позволява да спите през нощта, не ви позволява да се отпуснете и да заспите. Страхувате се от непознатото. Искате да заспите по-бързо, за да не го чувствате, но същевременно сте притеснени за следващия ден. И когато най-накрая заспите, сънувате много. Сънищата ви не са спокойни. Имате кошмари. Сутринта се събуждате отново, несигурни за деня, който ви предстои, и дори в депресия. Друга лека версия е, когато започвате да се потите, дори дланите ви се изпотяват, когато говорите с някого. В същото време ръцете и краката ви стават студени и дори можете да се почувствате, сякаш имате температура, да започне да ви става студено и дори да започнете да треперите. Средносилните версии на тревожност са по-различни. Те са малко по-трудни за преодоляване и по-интензивни от леките. Например, искате да излезете от колата, въпреки че знаете, че в момента тя се движи и това е много опасно. Никога не бихте го направили, но въпреки това ви се иска, защото чувствате силна клаустрофобия или се чувствате като в капан. И това може да се случи на много различни места – автобуси, влакове, самолети. Може да ви се случи дори когато сте около много хора на оживени места. Друга средносилна версия на тревожност е стягането в гърдите, което може да премине към гърлото. Можете да го чувствате всеки ден или няколко дни в седмицата. Можете да усещате стягане в стомаха или да не можете да си поемете дълбоко въздух. Можете да чувствате сухота в устата, изгарящо чувство в гърлото и гърдите, сякаш нещо ви дърпа надолу. В друг случай може да се чувствате уплашени, но да не знаете защо. Търсите логични причини, но не можете да си го обясните. Всичко ви плаши, стряскате се лесно, струва ви се, че виждате нещо с крайчеца на окото си, но то всъщност не е там. Пулсът ви се ускорява, сърцето ви бие бързо, чувствате, че адреналинът ви се покачва, въпреки че се опитвате да се успокоите и да си кажете, че всичко е наред. Ето още една версия. Сърцето ви препуска, потите се, трудно ви е да дишате, но не ви стяга в гърдите, а чувствате стягане в стомаха, сякаш не можете да си поемете дълбоко въздух. В друг случай може да се почувствате объркани. Всичко е наред и изведнъж сякаш става някакво късо съединение, усещате, че сякаш сте забравили нещо и това не ви дава спокойствие. Сякаш това нещо е там през цялото време и това ви прави тревожни, постоянно мислите за него, ставате раздразнителни и не можете да намерите мир. Или нещо ви буди посред нощ и осъзнавате, че това е сърцето ви, което препуска. Трудно ви е да дишате, чувствате се объркани и уплашени. След това ви е трудно да заспите. Ако се случва често, можете дори да развиете посттравматично разстройство и да чувствате нервност преди да заспите, защото ви е страх да не се случи отново. Ето още една. Събуждате се по средата на нощта, след кошмар и сте уплашени. Мислите за живота, колко бързо минава, за смъртта, какво се случва след това. В ума ви започват да изникват безброй въпроси, започвате да се притеснявате за хората, които обичате, за семейството и приятелите си. Сещате се за нещо страховито, за което сте чули някъде или сте видели по телевизията. Побиват ви тръпки, разстройвате се и е трудно да заспите отново. Не се чувствате в безопасност, започвате да мислите и да се притеснявате за здравето си.
Това може да се случва на няколко седмици, веднъж в месеца или на няколко месеца. Всичко това може да се превърне в порочен кръг и да доведе до още тревожност и липса на сън. Друг често срещан случай е когато се събудите сутринта и веднага скачате и започвате да вършите нещо. Всъщност може да не сте толкова заети, но просто искате да се движите през целия ден, без да спирате и да сте колкото се може по-заети. В края на деня това чувство продължава и дори не искате да си легнете, не се чувствате добре в кожата си, защото сте тревожни. Всички останали вече спят, но вие чувствате тъга, депресия, която сте потискали през целия ден, докато сте вършили безброй неща. И не искате другите да заспиват преди вас, защото не искате да оставате сами. Сега ще поговорим за по-тежките форми на тревожност. Една от тях е паникатаката, когато чувствате стягане в гърдите, цялото ви тяло изтръпва, не можете да си стоите на краката, сърцето ви препуска, не можете да дишате и чувствате, че няма кой да ви помогне. Тогава си мислите, че сте единствените, които минават през това и се чувствате по този начин. Друга разновидност на паникатаката е когато стягането в гърдите е толкова силно, че не можете да дишате, не можете да си поемете въздух. Чувствате, че гърлото и гърдите ви са толкова стегнати и че белите ви дробове сякаш не работят и сякаш гръдния ви кош не може да се разшири, за да дишате. Сякаш са ви изкарали въздуха, искате да крещите, да плачете, но не можете. Мислите си, че умирате и чувствате огромен страх и паника. Друга тежка форма на тревожност е когато всяка мисъл в главата ви повишава тревожността ви и я прави по-лоша и ви докарва до паника, до такава степен, че започвате да мислите за това какво мислите. Ставате предпазливи да не започнете да мислите за неща, които ви стресират или ви разстройват. В този случай дори позитивните мисли могат да предизвикат тревожност. Или думите, които някой може да каже за вас. Дали ще е нещо лошо, какво може да бъде. Това може да е наистина трудно за преживяване. В друг случай ви е лошо на стомаха, но не от някаква храна. Гади ви се, нямате апетит, не можете да се храните. Това може да доведе до хранително разстройство и страх от храната. Не защото имате хранително разстройство, а защото започвате да се съмнявате във всичко, с което се храните. Имате напрежение в раменете, което не се маха, чувствате ръцете си слаби, усещате тялото си слабо. В друга тежка версия на тревожността имате ту тежки, ту по-леки паникатаки. Справяте се с по-леките паникатаки, но постоянно се страхувате да не ви се случи отново. Мислите ви са насочени само към това, колко силна ще бъде следващата. И това е наистина много труден момент за толкова много хора. Много често хората дори не могат да шофират, защото получават паникатака само като влязат в колата. Не могат да отидат никъде, не могат да се разхождат или да правят упражнения. Уплашени са дори когато се налага да се отдалечат от дома си и се страхуват дали няма да получат друга паникатака, докато са навън. В някои случаи на паникатака дори се стига до припадък, причинен от хипервентилация. Адреналинът, който се отделя, може да предизвика спазми и гърчове. Това е много плашещо само по себе си. След това човек се съвзема, сякаш нищо не се е случило и така до следващият път. Това са само някои от разновидностите на тревожността, а те са хиляди. Ако сте човек, който страда от някакво друго хронично заболяване, хронична болка, хронична умора, екзема, депресия, проблеми с щитовидната жлеза или каквито и да е било други хронични симптоми и същевременно с това имате тревожност и получавате паникатаки, нещата стават наистина сложни. Има състояния, които са пряко свързани с тревожността. Едно такова състояние е обсесивно-компулсивното разстройство, когато мислите непрекъснато се повтарят и човек е затворен в цикличност на определени действия, като проверяване дали котлонът е изключен по няколко пъти или дали входната врата е заключена.
Тревожността лесно може да съществува едновременно с натрапчивите мисли. За обсесивно-компулсивното разстройство ще отделя специален епизод. Друго състояние, което върви ръка за ръка с тревожността, е депресията. Човек лесно може да има тревожност и депресия по едно и също време, като често пъти двете състояния се редуват едно след друго и трудно могат да се разграничат. Още едно състояние, свързано с тревожността, е посттравматичното стресово разстройство. Тук се редуват страхът от преживяното и тревожността. Много често това преминава в състояние на деперсонализация, когато човек се чувства откъснат и изгубен, без цел и посока. Усещането е сякаш си извън тялото, в някакъв балон, докато тревожността пак те превземе и тези състояния могат да се редуват в омагьосан кръг. Друго състояние е синдромът на хиперактивност и дефицит на вниманието. Човек не може да се фокусира, не може да се концентрира, чувства се объркан, не може да задържи вниманието си и да функционира нормално. И това много често е смесено с тревожност. Биполярното разстройство също може да бъде комбинирано с тревожност, най-често когато емоциите най-после се стабилизират. Нека поговорим за емоционалните спусъци, които могат да предизвикат тревожност. Загуба, инцидент или някакво стресиращо събитие, което може временно да нарани емоционалния център в мозъка. Ако сте имали лека тревожност преди това, това може да я влоши и да доведе дори до паникатаки. С времето мозъкът се възстановява, но често пъти ние сме емоционално наранявани много пъти и лечението става по-трудно. Предателство, изневери, проблеми в отношенията, разбито сърце, развод. Всичко това поддържа стреса и се случват три неща. Първо, емоционалният център на мозъка получава информация и изпраща сигнал към надбъбречните жлези, които започват да отделят голямо количество адреналин и това ни поставя в състояние на борба или бягство. Второто нещо, което се случва, е това, че адреналинът е корозивен. Той буквално нагрява невроните и емоционалния център в мозъка. Адреналинът прави мозъка горещ и разпалва електричеството в него. Функцията на адреналина е да ви предпази и да ви даде сила да се справите с ситуацията. Но това прегряване, което се получава, може да създаде белегова тъкан в емоционалния център на мозъка от мозъчните клетки, които са прегорели от горещината. Колкото повече стресови ситуации имате, толкова повече това прегряване се случва и тогава започват първите паникатаки или сутрешната тревожност, която много хора имат. Има хиляди варианти на това как тревожността се проявява. Невротрансмитерите се опитват да компенсират това прегряване и се изтощават и тогава човек става свръхчувствителен и може дори да развие страх от влизане в нови отношения и предприемане на нови действия. Това е защитен механизъм, който цели да ви предпази. Когато части от мозъчната тъкан са наранени по този начин, електрическите импулси не могат да преминават правилно през невроните, които се намират там и не могат да преминат по пътя, по който са преминавали преди. Тогава електричеството в мозъка трябва да открие нов път през нови неврони. Невроните контролират различни части от тялото ви. Те изпращат съобщения до всяка жлеза, орган и нерв. Емоционалният център на мозъка е пряко свързан с вагусния нерв и нервите, които контролират диафрагмата. Това са нервите, които играят много голяма роля при тревожността. Получава се прекъсване, късо съединение между тези неврони и вагусния нерв и това е достатъчно, за да предизвика претоварване на мозъка, причиняващо тревожност в различни степени. Третото нещо, което се случва, е, че вашата душа е наранена. Това е тази част от мозъка, която не е физическа. Всеки път, когато сте силно емоционално наранени, вашата душа излиза от тялото ви. Това е предпазна мярка, която предпазва вашия мозък и вашата душа. Душата трябва да е вън от емоционалния център на мозъка, когато лошата новина дойде.
Ако остане вътре, тя може да стане податлива на прегряването на мозъчната тъкан. Душата излиза извън тялото. Тя се нуждае да е на дистанция, докато емоциите се успокоят, и тогава се връща обратно, и това е моментът, когато силите ни за живот се връщат отново. Но ако продължаваме да бъдем наранявани отново и отново, връзката между душата и емоционалния център на мозъка се прекъсва. Ако душата стои твърде много време извън тялото, страхът идва, за да запълни празнотата, и този страх пречи на това да създадем нови невронни пътища, нови връзки, нови отношения, да започнем нова работа, да се доверим отново. И ако човекът, към когото сме станали алергични, продължи да присъства в живота ни, това може да продължи да предизвиква тревожност. Когато човекът, който ни наранява, говори с нас, мозъкът ни започва да изпраща предупредителни сигнали. Информация, която ни казва, че вече сме били наранени и сега може да бъдем наранени отново. Мозъкът ни се загрява, адреналинът се повишава, душата отново излиза извън тялото за момент. Вагусните нерви стават свръхчувствителни и приемат сигналите за проблем, и тогава тревожността се покачва. Ние сме в състояние на борба или бягство отново. Ако сме били наранявани много пъти, този процес може да бъде провокиран от всеки разговор или стресова ситуация. Но ако се лекуваме и ставаме все по-силни с всеки изминал ден, тревожността намалява и ставаме по-малко чувствителни. И дори да попаднем в нова трудна ситуация, има начин да станем по-силни и да можем да преминем през всичко. Душевните рани се различават при всеки човек, защото всяка душа е уникална. Когато сме наранени, е трудно да се доверим отново. Духът ни може да отслабне, волята да се разклати. Мозъчната тъкан може да се възстанови, да се излекува. Страхът може да бъде прогонен и душата може напълно да се върне в тялото и да се излекува. Ако имате хронични симптоми и преминавате през емоционални трудности и вече имате тревожност, това води до още по-голяма тревожност. Две различни причини, но много хора имат и двете. Те имат тревожност от възпалени от вируси и токсини нерви и едновременно с това имат тревожност от някакво емоционално преживяване. Необяснима тревожност, ходене по доктори, вземане на лекарства, терапевти. Човек прави всичко възможно да си обясни нещата, но причините са много по-дълбоки. Токсичните тежки метали, като живак, алуминий, мед, са се натрупали до такава степен в телата ни, че са стигнали до точката, в която са започнали да предизвикват проблеми, и това може да се случи на всяка възраст. Няма човек на Земята, който да няма някаква форма на тези тежки метали в мозъка си. И точно това какъв вид са тези метали и как са разпределени в мозъчната тъкан, определя и вида и степента на тревожността, която хората изпитват. Втората причина са вирусите. Вирусът на Епщайн-Бар и нискостепенните вирусни инфекции могат да предизвикват хронична тревожност. Вирусът на Епщайн-Бар освобождава невротоксини, докато се храни и отделя в черния дроб, и това може да се случи дори без все още да имате някакво хронично заболяване или симптом. Вагусните нерви и останалите нерви стават алергични към тези невротоксини и тогава могат да се появят много силни симптоми, свързани с тревожността. Странно чувство в стомаха, крампи, липса на апетит, стягане в гърдите и гърлото, изтръпвания. Това може да доведе и до паникатаки. Ето защо много хора имат хронично заболяване като хашимото, лупус, фибромиалгия, ендометриоза и заедно с това имат тревожност, защото всички тези състояния са вирусни. И когато освен това се появи тревожност, причинена от някакво емоционално събитие, тогава вече имаме два типа тревожност по едно и също време. Два типа физическо нараняване.
емоционални проблеми, тежки метали и вируси. Тези 3 фактора могат да създадат безброй вариации на тревожност. Нека поговорим за отключващите фактори за тревожността. Те не са корена на проблема, но провокират тревожността при по-чувствителните хора. Това могат да са фактори от околната среда, като мухала, например, който понижава имунната система и позволява на вирусите да се развиват. Друг такъв фактор са ароматизаторите за въздух. Химикалите, които се съдържат в тях, дразнят синусите, вагусните нерви и другите нерви в тялото и ако сте чувствителни, това може да предизвика тревожност само като дишате този въздух. По същия начин действат и ароматизираните свещи, парфюми, дезодоранти, афтершейв, ароматизирани прахове за пране и омекотители. Много хора чувстват тревожност след като са били навън сред много хора и една от причините са парфюмите, с които хората се обливат. Друг фактор са пестицидите, фунгицидите, инсектицидите и цялата химия, която дишаме всеки ден. Всичко това атакува нервната ни система и ако вече сме чувствителни, се превръща в отключващ фактор. Дори новите дрехи, които си купуваме, са напоени с фунгициди и винаги трябва да ги перем преди да ги облечем и да се изкъпем, ако сме ги пробвали. Тези препарати също така съдържат голямо количество тежки метали. Друг огромен фактор за тревожността са кофеиновите напитки – кафе, зелен чай, матча и шоколада. Кофеинът в тях толкова силно дразни нервната система, че дори самата миризма на кафе може да предизвика тревожност при някои хора. И това може да се случи дни по-късно. Ако имате тревожност и приемате кофеин, гарантирано е, че ще имате още по-силен епизод на тревожност. Дори без кофеиновото кафе съдържа малко количество кофеин, което може да предизвика пристъп на тревожност. За повече информация вижте епизода за мръсните тайни на кофеина, линк за него ще оставя в описанието. Друг провокатор на тревожността са почистващите продукти и най-вече белината. Нейната миризма дразни изключително много вагусния нерв и нервната система. Такъв отключващ фактор могат да бъдат всички спреове за повърхности в домакинството, сапуните, включително твърдите сапуни за ръце, които са способни да ароматизират цялата къща. Можем ли да се преборим с тревожността и да се излекуваме? Можем ли да върнем живота си обратно? Да, можем. Дори да не можем да избегнем всички тези фактори, ние все още можем да излекуваме нервната си система. Просто трябва да знаем какво да направим. Една мощна медитация за лекуване на емоционалните рани е лунната медитация, която преведох на български. Линк за нея ще оставя в описанието. Другите 2 медитации са медитацията за мозъка и медитацията свободен като птица. Тези 2 медитации предстоят да бъдат преведени и качени в канала. Когато се правят всеки ден, тези медитации имат силата да прогонят страха, отровата, която сме събрали в телата и душите ни, и да си върнем доверието отново. Това позволява на душата ни отново да се почувства в безопасност в нашето тяло. По този начин имаме шанс да се освободим от тревожността и да излекуваме емоционалния център на мозъка ни. Допълнителна емоционална подкрепа също така можем да получим чрез приемането на подходящи хранителни добавки. Една от тях е габа, добавка, която действа много успокояващо на централната нервна система, и мелатонинът, който помага за по-добър сън и подкрепя невротрансмитерите. Маточината успокоява вагусните нерви и диафрагмените нерви. Витамин B12 е много важен при емоционален стрес, когато резервите ни се изтощават, а той е ключов за здравето на мозъка. Важно е да го приемаме в правилната му форма в комбинация на аденозилкобаламин и метилкобаламин. Витамин С под формата на микро-С
е един от най-важните начини, по които можем да подкрепим тялото си в период на емоционални сътресения. Това важи и за цинка под формата на цинков сулфат, който е много важен за подкрепа на имунната система, когато сме под стрес. Антони Уилям препоръчва добавките на марката Вимерджи. Сега да поговорим за храните, които помагат при тревожност. Картофите във всичките им разновидности са лечебна храна, която успокоява възпалените вагусни нерви. Не добавяйте никаква мазнина, масло, сирене, сметана или други млечни продукти към картофите. Картофите са най-лечебни, когато ги приготвим на пара. Картофите също така са антивирусна храна и помагат за нискостепенните вирусни инфекции. Бананите са нежни към нервите и осигуряват калий, който е много важен за невроните и невротрансмитерите. Те осигуряват електролити, микроелементи и глюкоза и успокояват централната нервна система. Можете да научите повече за здравето на мозъка в епизода «Физически причини за психичните заболявания». Линк за него ще оставя в описанието. Сладките картофи осигуряват глюкоза за мозъка и нервната система и помагат на мозъка да се охлади и да се успокоят емоционалните страдания. Спанакът е много важен заради минералните соли, които осигурява. 2 чаши спанак на ден помагат за възстановяването на изтощените неврони и невротрансмитери. Папаята е много успокояваща за вагусните нерви, особено ако страдате от храносмилателни проблеми, свързани с тревожността. Тя също така е антивирусна и антибактериална храна. Опитайте да ядете по половин до 1 папая на ден. За да изведем токсините и тежките метали от мозъка и от тялото, се изисква специална комбинация от плодове и диворастящи храни. Смутито за детокс на тежките метали е най-ефективният метод за това. Видео за рецептата ще намерите в описанието. Да поговорим за другата причина за тревожността – вирусите. Много от лечебните инструменти, които споменах, са антивирусни, но също така е важно да не даваме на вирусите това, което те обичат да ядат. Мляко, сирене, масло, всякакви млечни продукти, глутен, царевица, соя и яйца. Можете да научите повече за това как яйцата хранят вирусите в епизода «Защо яйцата ни разболяват». Линк за него ще намерите в описанието. Хранителната мая е друг продукт, който подхранва тревожността заради мононатриевия глутамат, който съдържа. Нека да споменем и някои лечебни чайове, които помагат при тревожност. Чай от маточина, хибискус, женско биле, коприва, мента, мащерка. И разбира се, сокът от целина, който е изключителен лечебен инструмент при тревожност и помага да се възстановят изтощените неврони и невротрансмитери. Сокът от целина помага както при тревожност, свързана с емоционални причини, така и при тази, която е на физическо ниво. Пийте сокът от целина чист, сутрин на гладно, минимум 500 мл на ден. Можете да научите как да си го приготвите в видеото в описанието. Тревожността е изключително трудно преживяване за всеки, който я е изпитал. Важно е да знаете, че вие можете да се справите, можете да преодолеете трудните времена. Можете да оставите цялото страдание зад гърба си и никога да не се налага да се изправяте срещу това отново. Тревожността няма вече да управлява вашия свят. Време е да изправите глава и да знаете, че всичко, което ви е нужно да се излекувате, е във вашите ръце и вие можете да процъфтите отново, защото сте свободни. Информацията в този епизод е от книгите, подкастите и предаванията на Антони Уилям. Повече за него можете да научите в епизода «Кой е Антони Уилям?». Линк за него ще намерите в описанието. Абонирайте се за канала с камбанката, за да не пропускате новите видеа.
Ако това, което правя е полезно за вас, харесайте епизода и го споделете с приятели. Така ще помогнете за разпространяване на информацията. Очаквам ви и в Телеграм канала Secredo 144, където публикувам още преводи на информацията от Антони. Последвайте ме и в другите социални мрежи. Линк за тях ще намерите в описанието. Благодаря ви и до скоро!